агресия, директно от квартала. Чисто ново, чисто ново. Липсата на конкуренция раждала слабаци. Брат, като те слушам, навежда се мисълта, че нямаш никакви шанси, нямаш никакви ортации, нямаш никакви вибрации. О, никакви вибрации. Фолът ти е силен като на пики, тънките мъчаци. Имаш ти пробации и се мислиш за гангстер. Да не умуваш, гледай се преди да почнеш, брат. Ти да ме псуваш, о, ти да ме псуваш. Рими рисуваш, картината е грозна. Не си истински брат и няма да те посна. Рапа май забравихте, вие какво е? Всичка тая лъжа, брат ми, кажи за какво е. То е, с очите с пръсти. Разбираш ли ми рапа, той копа те в земята. После трепата, забиваме се спата. Носим колата и тя бества, о, бества горката. Вече жената, купне е за мен. Трак след трак и тя на късия фен. Малко красива, задните си части моето пред и тя опира. Но знай какво става, веднага еректира. А горната глава продължава и спира да рапира. Брат на дрон си тебе, кой ще те пребира. Опре се да не пръсна и твоята слива. Къси я набира, няма спирачки. Умни рими искаш в дъжда без чистачки. Как да ги видиш, как да ги чуеш? Пак не помисли, а плюеш ли плюеш? Май ми е добре, да дисам тебе и тебе. Искаш ли да свърша, брат, аз на твоето теле? Няма много време, пак трябва да бързам. Вече с нов трака, пак химикалката плъзвам. Да, генгстифизъм, много съм хак. Примири се с това, брат, това е моя рап. Тежкият бит на гласа ми прилича. И след тая песен твоята седмен ще тича. Лесно е да прави забележка на моя трак. А също те съм чул още твоята брат. Надуваш се, нямаш никакво покритие. И смело ще кажа, брат, никакво развитие. И смело ще кажа, брат, аз съм никакво развитие.